По професия заместник кметът на Девин Диана Чужева е медицинска сестра. Недостигът на персонал в Девинската болница я кара да се върне в лечебното заведение и да застане на първа линия в битката с коронавируса. Януари, феврари и март бяха най-тежките месеци. Отделенията бяха пълни. Имаше колеги, които бяха болни, в болнични. Трябваше да реша да дойда да помогна на колегите заради COVID-пандемията. И се наложи да изляза в неплатен отпуск като заместник мед и така вече 6 месеца. Кога смятате да продължите? Ами вече съм към приключване, тъй като сега лятото е, нали, е по-спокойно в болницата. Чушева разказва, че пациентите имали по-голяма нужда от нея, отколкото колегите и в администрацията. Не е отказал нито риска от заразяване, нито по-ниската заплата на сестрите. Страшно много си обичам работата и тук се чувствам жива. Просто това ежедневно да виждаш как болният оздравява, как му помагаш. Просто това не може да се опише с думи. Повечето пациенти познават Чаушева като заместник кмет. Често се стъписвали, когато точно тя идвала да извършва манипулациите. Помислиш заместник кмет да ти превързва крака? Ами, това е чест. Направо нямам думи за нея. Много ни помага. След дни Диана се връща в общината, а болницата ще продължи да търси медицински сестри. Недостигът на персонал е голям, нужни са още 10 сестри.